Най-вкусните сочни пилешки кюфтенца с кремообразен млечен сос. Ние сме Delicious Vibes и днес заедно ще сготвим тази рецепта за вас. Необходимо ни е 500 грама пилешко мляно месо, едно яйце, куркума, сол, 2 супени лъжици бяло брашно и черен пипер. След като си умесим хубаво каймата, предварително си намазваме ръцете с олио и започваме да оформяме малки кюфтенца, които след това ще запечем на предварително загрят тиган, без да добавяме допълнителна мазнина, защото на кюфтенцата вече има достатъчно. Кюфтенцата се запечатват много бързо, по 1-2 минутки на всяка страна и след това са изключително вкусни и сочни. Когато кюфтенцата са готови, е момента, в който ще си приготвим сосът за тях. В същия тиган слагаме бучка масло, лук и скилитка чесън да се запържат. Към тях добавяме 200 мл готварска сметана и 100 мл прясно мляко. Овкусяваме кремообразния сос с червен пипер и куркума. Когато сосът се е позгастил, връщаме кюфтенцата вътре в тигана и оставяме още няколко минутки да покъкрят заедно. За финал поръсваме с магданоз. Подходяща гарнитура за тези пилешки кюфтенца с млечен сос е картофено пюре, но вие ако решите, може да пробвате и с нещо друго. Ако нашите рецепти ви харесват, не забравяйте да се абонирате за каналът ни Delicious Vibes.